Здравейте! Ние сме ученици от основно училище Свети Патриарх Евтимий, град Велико Търново. И с този филм ще ви запознаем с един от красивите природни обекти в България – Хотнишкия водопад. Хотнишкия водопад се намира на около 2 км и половина от село Хотница. До селото може да се стигне, ако пътувате в посока Русе от Велико Търново. В началото на село Самоводене, което е първото село след Търново, завивате наляво. Километър след него ще видите табела за Хотница. Ако пътувате от София в посока Варна, може да минете през селото Момин сбор, да посетите тази природна забележителност и да продължите за Варна през Велико Търново. Село Хотница. Село Хотница е разположено от двете страни на река Бохот, там където водата на малкия извор пещерата се влива в нея. От записките на Наташа Пенева разбираме, че няма точни данни кога е създадено селото, но произхода на хората, които са го застроили, е чисто славянски. Тези славянски племена се заселват близо до голямото тракийско селище Хоталиджи. В края на 18 век в селото се настаняват около 20 богати домакинства, запазени от Мокрай. Дошли от разрушение от османците близък град Хоталиджи. В своето съчинение «Произход и значение на нашите градове и села», страница 268, Васил Миков дава становище, че имената на селата Хотиб, Айтовско и Хотол, Старозагорско, произхождали от дебело, пробит във вид на пръстен дънер, от дебело дърво, което се поставя върху кладен за чентия, а на страница 390 той причислява и селото Хотница. Михов никога не е идвал в селото да го изучава и само предполага и нагажда името му от турската дума Хотол, която има горното значение. Той е знаел, че селото е било застроено векове преди завладяването на България от османците и е носило същото име. През 1864 година чужбаджията от селото, Деню Григоров Гецов, е командирован в Цариград и разбира, че селото е записано в османските държавни архиви под името Хотница, което най-вероятно е станало още с нашествието през 1393 година. В книгата си «Манастирите в Търновската епархия», страница 17, Иван Загорски пише: според няколко твърдения, манастира Света Троица е бил основан през 1070 година. По предание, а може би и записано някъде, в манастира има латински камък, донесен от околниците на село Хотница. В селото има табели, които ви насочват към Хотнишкия водопад. На повечето от тях пише само водопада. Има достатъчно място за паркиране. Преминавате през дървено мостче и се озовавате пред тази природна забележителност. Хотнишкия водопад, наричан още Кая Бунар, е с височина 30 метра. Водата се стича по гладките скали. Дърветата дават вид, сякаш са израсли от самите скали и всичко изглежда като една природна магия, създаваща незабравим спомен във всеки посетител. Самия водопад е образуван в ждралото на река Бохот. По европейски проект, около 2000 година е изградена живописна екопатека, дълга около
1,5 км. Тя води към върха на водопада и ждрелото на река Бълхот. За да тръгнете по нея, може да изберете пътя от подножието на водопада или да поемете нагоре покрай една от чешмите при изворите на река Бълхот. Пред водопада се простира широка зелена поляна с изградена беседка, където можете да си направите пикник. Високата водна каскада е разделена на две и се спуска във водите на спокойното езеро. Едната част е по-пълноводна, докато другата прилича на малка рекичка, спускаща се бързо по скалите. През лятото водопада е по-слаб. Отстрани има съборена постройка, която в миналото е била действаща воденица. През 80-те години на 20 век тази воденица е била преустроена на староприемница от Българския туристически съюз. Освен гостилница е имало и стаи за спане. Била е използвана и за зелени училища. Интересен факт е, че Хотнишкият водопад е бил посещаван от алпинистите на първата българска експедиция. След допълнително проучване, включващо телефонно интервю с Георги Димитров, секретар на ТД Трапезица 1902 Велико Търново, беше установено, че Хотнишкият водопад е бил екип от експедицията до връх Хотце 8502 метра. Алпинистите, които са били на Хотнишкият водопад, са Христо Проданов и Огнян Балджийски. На водопада има заснет документален филм с хотнишките баби, както и игрален филм. В красивата местност се организират сватби, както и се снимат много музикални видеоклипове. Водопадът е много посещаван, особено през почивни дни, дори от чужденци. По идея на известния доктор Иван Манчев е създадено гражданско екологично дружество, което за патронен празник чества Еньо ден. На този ден членовете му се събират на водопада, като предварително са приготвили баница. Там те сплитат венци и минаващите туристи биват закичани с цветя. Открихме няколко снимки от личния архив на Мариана Петрова. Те са направени от баща и Петър Баталов, роден през 1929 година. Около водопада има останки от крепостни укрепления. Намерени са каменоломна, римски пещи и средновековно селище. Една от най-впечатляващите находки на археолозите е именно Хотнишкото съкровище. То е изработено от природно злато 24 карата и състои от 44 части, които общо тежат близо 350 грама. Има песен за водопада, чийто текст е написан от Иванка Панайотова. Тя е била дългогодишен председател на Народно читалище Светлина 1895, село Хотница. Сега искам да ви изпея, може би малко фалшивичко, една много хубава песен, която е песента за Хотнишкия водопад. На целото ни между си мискали от незнайно време. За мелодия използвана песента на Пиринската фолклорна област Море пиле, слава и пиле. Местните жители наричат водопада Скоко. Според Мариана Петрова, родопския художник Николай Стайков води големия български художник Владимир Димитров, майстора до водопада. При срещата с тази изключителна гледка, майстора ахва и възкликва изненада. Това е друго име, под което е известен Хотнишкият водопад. Забележителният природен обект Хотнишки водопад. Царствен и красив.
прославя не само селоходница, община Велико Търново, но и цяла България. Посетете го, посетете природата и разкажете на приятели. Ние бяхме Стеляна Каменова, Никол Петрова, Николай Кънчевски. Благодарим ви! Казвам се Наташа Пенова и съм секретар на читалището в село Ходница. За мен е голямо удоволствие да работя по този проект, който се решили да и се спряли именно на красивия Ходнишки водопад. Нещо царствено, красиво. Занимавам се с автентичен фолклор. Това, което ще дам в полза на проекта, сведенията, които имам, съм ги издирила и събрала от хора от селото и с удоволствие искам да бъда в помощ, за да си осъществи този хубав проект.